Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Интернет Кафе Симулатор. За днес съм ви приготвил едни невероятни изненади. И искам да благодаря на хората, които ми казаха как да си мина мисията с бейсболните бухалки. Разбира се, вие ако искате още на тази игра, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Освен това да ми напомня, че може да използвате промокодовете ми HEX22 и HEXPC22 за отстъпки в OZONBG. И ако си търсите ефтини игри, може да пазарувате от G2A, като линк към техният сайт ще откриете долу в описанието. Освен това да не забравите, че днес в 16.00 съм на жива Facebook страницата ми, линк към която ще откриете долу в описанието. А сега да отваряме кафето и да започваме да бачкаме, защото имаме супер много работа за вършене, така трябва да си наема един чистач. Че не знам хората как идват и цапат кухнята, при положение, че тя дори не работи. Майко мило, направили са мармалат навсякъде. Погледнете. Както ви обещах, ще съм изкарал някакви доволни пари, така че да можем да апгрейднем кафето още с първия ден. Така, ние трябва да подобрим и компютърът, защото както вече знаете, от него не изкарвам почти никакви пари. А конзолата направо ме зарива. Така. Първото нещо, което искам да направя, е да видя колко струва криптовалутата и дали си заслужава да я продам. Освен това съм събрал ето такива коинс, които са от играта 5968, които мога да ги продам за $590. Тагуто с 2 ата. Нека го направим. През това време да отворим кафето, за да идват клиенти. Опа! Да го намерим този приятел. Не си ти. Не си ти, значи ето този тук. Така, готово. $596. Да видим как са валутите. Охо, имаме и сметка за плащане. Добре. Опала. Още е паднал! Аз можех да го продам на 27 000, но... Ще откача. Това просто не е реално. Няколко дни играх без да дойде нито един такъв. И точно за клипа, разбира се, на първата секунда ще дойде и ще гръмне. Така. Този стар компютър ще го оставя тук, защото днес най-вероятно ще направим и чисто нов сетъп, който ще бъде хубав. Така. Само останете до края на клипа и ще разберете, разбира се, тази патка идва да цъка. Компютъра го оставям отстрани, защото хич не ме интересува как стои в момента. Просто искам да го пусна да работи. Не го засича. Така вече го засича. Климатика. Пускаме. Клиента да обслужим. Явно няма да продаме валутата днес, въпреки че мога да изкарам от нея доста пари, 2600, но мога да изкарам и повече, ако изчакам. Пускаме това. Нека видим кой компютър е най-хубавият. Така. Идваме тук. И най-хубавият е Gamer Pro, който струва 1700. Добре. Сега ще скочим до втората употреба. Преди това обаче имам да вдигна няколко неща. Тъй като вече си имам охрана, не мисля, че в момента има нужда да развивам тези умения. А по-скоро за кафето. Тибокс. Това. Това иска 110, затова ще го оставя за този момент. И за останалото отново не ми стигат точки, но поне знам, че ще идват повече клиенти. Този дали ще си плати? Мисля, че да. Нека го изчакам. Остави бакшиш! Брей. Не мога да повярвам. Този изглежда лош. $8 бакшиш. Айде отивай да те видя на какво ще сядаш на PlayStation-а. Добре, ще те изчакам, за да те приема. Само един час. Някой си промени мнението. Димитлес. Супер, само такива да виждам.
ще натрупа поне 300 долара според мен. Да видим. Gamer Pro. Дали има такъв компютър тук? И да си купя една раница. За да мина мисията. Сега обаче... нямам идея как мога да си я сложа върху мен. Дебел. Вярваме. Не виждам обаче да имат нещо по-интересно. Еми ще купуваме чисто нов явно. Не че ми е проблем, де в момента имам пари. Имам... Чакайте. Опа, готово. Тази е само с два слота. Имам 5200. Трябваше да си купя по-хубава раница. На този май... Моля? Добре. Тъмън викам, какво стана с тоя моя пич. Нещо закъсня. Дали ще стане работата да му ги дам така? Къде отиде? Май не. Май се прецаках с тази малка раница. Добре, станаха нещата. Не съм се прецакал. Че не ми се даваха толкова пари за една раница. Не ми плати за това нещо. Ще го пребия. Гаден изнудвач. Така. Нека купим чисто нов сетъп с най-хубавият компютър. Надявам се и останалите неща да бъдат най-хубавите. Така. Стол. Най-хубавият стол е 1600. Ще го вземем... Ето такъв. Клавиатура. 1100, майко мила. Това ще излезе много солено. Монитор. 1500. Нещо гори. Демит. Старата кочина. Гъсни бе! Ало! Маля, ако не изгасне. Как гори? Спря. Изкарах си акъла. А тук трябва да го изхвърля някъде. Този е дошъл да си плати брал, бе. 600! Леле! Даже и бакшиш остави. Пах ти пича. Ай, такива ще ги обичам до живот. Така. Докъде стигнахме? Да приемем клиента. Монитор, клавиатура. Това ще излезе много, много солено. Мишка. Мишката 800. Знаете какво друго? Една масичка. Я маса е най-хубавата за компютър. Компютър, геймър. Тази за апгрейдабъл. По-скоро тази ще вземем. Така цената ни става 7700, което значи, че ще се наложи да си продам криптото, колкото и да не ми се иска. Всъщност аз мога да не продавам цялото или не? Нека цялото го продам, живи и здрави. Малко се прецаках, че не го продадох предните дни, но... Това ще ми изкарва в момента много пари. Като казвам, много, супер много. И мога да сложа... И освен това мога да купя... Освен това мога да купя една туалетна, което ще зарадва клиентите супер много и останах без никакви пари. Благодаря ти за тези 67. И за бакшишите. Ще оцелявам на бакшиши. Това не го ли вдигнах? Интересно. Вече няма да се оплакват и за туалетната. Охо! Не е нещо впечатляващо, ама... По нея има. Някой си цъка на аркадната машинка.
Трябва да платя на такъв, който пази от тези, които бомбандират, че направо ще побеснея. Трябва да видя как ще направя разпределението. Ето я Камилата, носи ми компютъра. Конзола, компютър, конзола, компютър, така ще ги редя. Монитора. Първо да взем масата. Някой не си плати. О, 500! Сладко, сладко. Ето така трябва да бъде. Тук няма ли как да вдигна някаква стена случайно? Нямам никаква представа, трябва да разбера. След което носиме монитора, който изглежда брутално. И тази няма да плати. Опала. Имаме клиент за конзолата. Пари. Много ми е чудно колко ще бъде средната цена за компютъра. А, моля. Какво направих сега, господин полицай? Вие не сте наред. Казвам ви го. О, я вижте я. Тази игра е нещо. Ау. Мале, тък му си помислих, че клавиатурата няма да пасне, а толкова пари съм дал за нея. Само да не ми откраднат нещата. Ехе, то стол е 1000 класи над другия. Опала. Остана мишката и компютъра. Ето го и него, този прекрасен звяр. Който дори мога да сложа и тук. Опа, наобратно е. Тъкмо това ще служи като... Така че да не гледа на другия в монитора. Погледнете. Ле, той с две видеокарти ли е? Бай... Тук очаквам нещо от сорта на 20 долара на час или повече дори. Сега ще видим. Така. Това се оценява на... 28 долара на час. Чакайте, не. Setup not complete. Моля. Какво липсва? Компютър. Ето де. Моля. А, трябва да е отдолу. Ясно. Странно. А това 28 долара... Какво беше? Това е било най-вероятно последният клиент. Добре, по-скъпо от конзолата, този сега ще ми даде 470. Защото се прави неинтересен. И мога да го покача до 7,3. Представете си колко повече пари ще прави от конзолата. Очаквах да е повече, честно казано, но и това е доста. Мале, той е 7 сутринта, трябва да си лягам. Изтървах деня. Най-вероятно на следващия ден ще трябва да плати на охраната. То не, че не дойде вече следващия ден, но все пак мисля, че за да получа нови оферти и нов биткоин, трябва да си легна. Не знам, тази игра е много зарибяваща. О, протекал ми е тавана. Много лошо. Ще трябва да плащам и за ремонт на къщата. 1500 при положение, че вчера купих продукти за 9000. 7, не 9. Къде е нашият клошар? Трябва да има нова мисия за нас. О, да, разбира се. Ето и поради тази причина исках да си легна. Пич, има човек с кафе, който не ме слуша. А всички в града ме слушат. И е на вторият етаж. Моята сграда, където аз живея. Така, да отвориме кафето. Да видиме сметките за плащане. 260. Ау. Този пич, който пази отпред. Нямаше как, той ми изкарал супер много пари, пича. Валутата как е? Искаме палци ден нагоре. Опа. Аз малко съм сляп. Нито е мръднала, нито се е качила. А, качила се, чакайте малко. Аз съм на портфолио. Е, да му се не види късмет. Клиенти ми трябват. Знаете ли какво ще направя за повече клиенти? Тук има един пич, на който мога да му плащам.
Къде беше? Ето този. Само 150. Който не мисля, че е никакъв проблем. Ще ми докарва и доста нови клиенти. Къде е? Дали му платих? Интересно, няма го. Ау, защо сядате на гадният компютър, а? Искам някой да седне на мощното. Ей, сега май. Опа, един час. Я да видим. Мауи! Той как се изстрелва? Аха, някой се появи отвън. Панда. Този отива до туалетната, остави ми позитивен коментар. Това е много добре. Далечината този екран бъгва, но нищо. Супер. Мисля, че вече изкарваме доволни пари от нашето кафе. Трябва да си нема и такъв, който да приема поръчките, но това ще стане малко по-натам. Мисля, че трябва да сложа поне още един компютър, който да бъде хубав и този да го разкарам. Този само ми пречи да изкарвам пари. Така. Запътвам се към онзи приятел, за да му поставим устройството. Интересно ми е, защо кафето му е в моята сграда. А не е ли жилищна сграда, ако не е тайна? Знаех си аз, че това нещо ще послужи някога. Да се спра на него. Не е поставено случайно. Така. Един час безплатно. Здравей. Ето тук поставям го. Бах ти умрялото кафе. Всъщност изглежда много яко, но е със стари неща. Доста повече техника има от моето, но пък е по-евтина. Някой го таксуваха с ритник в лицето. Къде е този да говорим? Надявам се да ми плати. Че ще станат много неща на аванта да му върша като услуги. Охо, невероятно! Леле, тези двамата от конзолата и от компютъра сега са направили... Не, всъщност този сега сяда. Конзолата вече е направила 360. Този ще ги мине без проблем. Отзивите вече за кафето са доста по-хубави. Пише, че мирише гадно. Аз забравям да пръскам. Нормално да мирише. Това е мой пропуск. Съжалявам. Просто забравям, че има и миризми в тази игра. Добре, тия ще се ухарчат, хора. Вече имам 2200, мога да купя един хот-дог карт. Ето така. Получих ачивмент. Би трябвало и от него да изкарвам пари. Къде е? Този ще си плати, а някой няма да си плати. Охо! Ей, сега ще издрънка доста. Доста, около 500 и няколко. Трябва да си вдигна умението да съм по-привлекателен. А защо пада? Това нещо, ако не е тайна. Някой блъска ли го? Кво? Къде ми е хот-дог машината? Аха! И трябва да си. Нямам никакви пари да взимам от него. Но все някога ще имам. Така. Нов реквест. Забавното PC. Чайте, този май трябва да ми плати. Да, ще си плати 500. Браво. Жив и здрав, даде лайк. Айде още един клиент за конзолата. Усещам милионите. Стените трябва да ги пребоядисам. Изцяло. Като си мисля за... Не знам, черното ме кефи. Ще го направим в черно. И подът в черно. Тавана вече. Това ако е черно, аз съм пирон.
Нищо. Поне изглежда по-добре, тавана трябва да пребоядисаме само. Изкарчих малко пари е така за 2 секунди и за нищо, но... Каквото такова. Леле, сериозно ли на тука трябва да чистя, бе? Ох, майко. Вътре дали няма да намеря и някое друго лаки. О, защо го казах? Защо го казах? Не, това наистина не го очаквах. О, ужас, това стърчеше. Това стърчеше. Защо? Чистачка. Ще сънувам кошмари иначе. Плащай. Апгрейди. Стълби. Още. Едни стълби, втори стълби, трети стълби. Така. До тук можем да забавим. Кафе машина. Вендинг машина. Това би изкарало пари. А, плащане с карта, хладилник. Огледало. Не, по-скоро ето тези двете ще вземем за банята. Ето така. Плюс писсуара ефтин. Огледало. И още една тоалетна. Затова безконтактното и за кафе машината пари не ми стигат. Може би. Може би. Ако дойдем ето тук. Охо. Чакайте малко. Can I get this cancelled order? Съжалявам. Така на тези двамата им удължавам времето. Не знам дали мога да му дам от вендинг машината това нещо. Я чакайте малко. Orders. Chips. Как мога да му го дам? А! Пет. И? Не му го дадох. Да, окей. Okay. А, чакайте бе, не съм го дал. А, кой го искаше? Зерник мръсен. Ето, чипса са, какво да му го правя? Ето, дарох му го. А, не, не съм му го дал. Та ти се не види. Добре, трябва ми сервитьорка за тази работа. Не знам как да изпълнявам ролята на келнер. Или по-скоро време не ми стигна. Така, да видим сега какви подобрения направихме в туалетната. Писсуар. Щупено огледало вече виждам. Невероятно. Сапунчета. За сушене на ръцете. Още една туалетна. Абе, би трябвало клиентите вече да са наистина... Ооо, лаки! Така, няма да имаме нови клиенти след един, няма значение. Иска да поръча шоколад. Какъв шоколад обаче? С някакво бяло по средата. Трябва да е две. Добре, нямам никаква представа как мога да му го дам. Ще му взема и другия шоколад, ама... Четири. В смисъл не представлява много пари. Но аз не знам просто как да му го дам. Или по-скоро си трябва сервитьорче. Еми следващия път. А тия ще стоят те тука наредени. Та, уж нямаше да имам пари, но ще имам пари за такова нещо. Така че взимам го. И тия пари свършиха. Добре, и последният клиент си тръгна, като го пребиха. Чудесно. Та, затваряме кафето и хора, до тук ще приключваме с днешният клип. Благодаря ви за проверката, тъкмо като си затварям кафето. Да, нахувате в чужда собственост, ще ви съди, обещавам ви.
За следващия път... Този тука спинка ли си? Най-вероятно, 12 долара взех. Следващият път ще съм събрал много пари и ще продължим с развитието на нашето кафе. Надявам се този да ви е харесал. Ако е така, искате още, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.